аз работя в момента в социалните мрежи, което е доста лесно. Стига да отделяте по няколко часа на ден. За това сега ще ви покажа как точно работя аз. Използвам няколко сайта. Някои са ви непознати. Примерно ще ви покажа този сайт. Наречем Facebook, понеже в България този сайт се използва много често. Така. Примерно така, ето, пратил съм на този човек. Аз добавям хора. Добавям ги. Примерно в случая съм се намерил една група, която се занимават с MLM. Това не е задължително да е същата група или да се занимават хората с MLM. Абсолютно, където си искате, може да си вземете хора, да си ги добавите, стига да отговарят долу-горе на това, което търсим. Тоест, да не са деца на 15 години или не знам. В случая, примерно, аз работя в една група, ще ви покажа. Значи аз имам тези текстове готови тук. Този текст, сега ще ви го покажа, този текст представлява това. Значи така съм си го написал. Здравейте! Благодаря ви. Първо съм пратил покана на човека за приятелство. След като той е приел, съответно, като е приел поканата ми, значи няма нищо напротив, за да си пишем. Примерно. Значи след като е приел поканата ми, пиша. Пращам му този текст. Аз ги имам готови текстовете, ще ви ги покажа след малко. Здравейте, благодаря ви, че приехте поканата ми. Ние не се познаваме, но се надявам в бъдеще ще можем не само да се запознаем, но и да сътрудничаме. Фактът, че търся партньори за съвместен бизнес, свързан с продукти за автомобили. Този бизнес е много актуален, особено в условията на криза. Това ще бъде интересно и на вас. Да ви дам ли линк да се запознаете с повече информация. Тоест, забележете как завършвам текста. Да ви дам ли линк да се запознаете с повече информация. Тоест, аз го питам дали той желае да получи повече информация. Тоест, аз не му пращам някакъв текст в такъв, в който да му обяснявам всичко за бизнеса, да му давам линк към информацията и така. Съответно, човека ми отговаря, нямам нищо напротив да се информирам. Благодаря ти. След като той ми отговаря така, аз си имам текстовете тук готови. Значи, след това му пращам втория текст. Окей, това представлява втория текст, само ще го топна. Така, слагам го тук. Ставяне. Вторият текст гласи: окей, минете по този линк www.bulgaria.info. Под първото видео ще има надпис "Научи повече". Натиснете го за второто видео, там ще разберете по-подробно. И му го пращам. Това е човек. От тук човека вече попада на нашия сайт, на презентацията. Там също има обратна форма за връзка. Съответно, човек, ако се заинтересува, той или ще попълни там на този сайт обратната форма за връзка да се свърже с нас, или ще ви отвърне на вас. Тоест, понеже нашия този сайт още не е много добре разработен, но ще го разработим. И фактически, значи, този човек може да изчакате да се запознае, примерно да му дадете днес, ако му го пращате, и утре, ако не ви отвърне нищо, да го питате дали се е запознал с информацията. Така. Примерно, ето този човек одобрил поканата ми. Това момиче. Съответно виждате, че още нищо не съм се писал с нея. Сега я пращам първият текст. Здравейте, благодаря ви, че приехте поканата ми. Да, това вече бях го учил.
Така, копвам. Копирай. Пействам. Така. Пействам и го изпращам. След което, примерно, да покажа, така, влизам в, да речем, аз в момента работя в тази група. Това няма значение, може да не е група, може да са абсолютно просто да си подберете някаква, може да е група свързана с автомобили, може да е просто където ви е угодно, там можете да си намерите хора и да си ги добавите. Да, влизам в тази група. Тук са участниците. Превъртам ги малко по-надолу, понеже първите съм ги вече преслушал, както се казва. Тоест, те са ми в приятели вече. Така, ето, примерно. Цецо. Така, добавям в приятели. Добавям. Другото, което не ви препоръчвам специално във Facebook. Не ви препоръчвам да добавите повече от 10-15 човека на ден, понеже тук може да ви блокират. Съответно, след като ви блокират, около месец няма да можете да изпращате нито съобщения, нито приятелство на никого. Примерно, това за сега е достатъчно. Както забелязахте, не подбирам много, защото в бизнеса също има и момичета, и жени, и така. И съответно, след като ме добавят в приятели, те ми се появяват тук. Така, ето примерно, точно сега е одобрил приятелството ми. Така, натискам. Това е страничката му. Натискам на съобщение. Така. Така. Това е текста ми. Първи. Копирам го. Слагам го тук. Значи, може да си направите още един акаунт. Даже препоръчвам ви да си направите още един-два акаунта. Примерно във Facebook да си направите още един акаунт, от който само ще работите. Фактически ще добавите непознати хора. И значи, човека го е прегледал, сега ще видим какво ще ми отговори. Значи аз работя по този начин и в този сайт. Този за многото от вас той е познат. Тук не мога да разбера всъщност този какво иска. Мисля, че и той не знае какво иска. Така, тук долу-горе нещата са... Така, да видим, този е отговорил. Този ми отговаря, информацията никога не е излишна. Съответно, човека е съгласен да му пратя втората част. Тогава аз копирам този текст. Копирай. Постави. Поставя и изпращам. Това е. Много е лесно. Тук долу-горе по същия начин стават нещата. За тези, които им познат сайта, ще им покажа как правя. Примерно, ако работя на българския пазар, пиша тук в търсачката пиша България. Примерно мога да си избира и град. Да речем, в случая може това да е Пловдив. Така, натискам Пловдив.
търсене. Тук избирам възрастта. Аз винаги си избирам някъде между 22 и да речем 40. Така го правя. Аз не е нужно ви да го правите по същия начин, но поне първата такова да е от 22 и нагоре, да не са малолетни деца, макар че има в нашия бизнес и 18 и 19 годишни момчета, доколкото знам. Даже има на 19 години платина в Италия, доколкото знам, момчето. Така, после примерно натискам в момента да са на сайта. Така. Вижте какво правя тук. Добавям в приятели. Тук всеки път е различно. Понякога ми дава да добавям 20 човека, понякога ми дава да добавя 50 човека. Много е относително, но примерно, ако сте заед, прибирате се вечер след работа, сядате и правите точно това. Добавяте хора пращате им покана за приятелство. Съответно, след като те приемат, има тези текстове, има и на руски. Аз съм си ги приготвил на руски. На вас ви препоръчвам по абсолютно същия начин да си направите един документ, да си направите текстовете там готови. Така всъщност е доста по-лесно. Не е нужно да пишете постоянно. Но, както вие самите разбирате, идеята е да добавим колкото се може повече хора в приятели и да донесем информацията до колкото се може повече хора. Фактически това е най-важното, защото измежду тези хора вие ще намерите вашите бъдещи партньори и долу-горе така работи този механизъм. Не е нужно да имате един стартер кит, примерно, и да му се молите, а той да не му се прави нищо, примерно, и вие да му се молите, и съответно нищо във вашия бизнес да не се случва. Ето, така, примерно, не знам, 20 покани може би съм пратил. Сега ми показва, че повече за днес не мога да изпращам покана. Аз имам тук два профила. Сега влизам в другия ми профил. Другия ми профил. Аз съм ги разделил. С единия профил работя само в България, а с другия работя в Русия и в много други държави още. Просто така съм го разделил, понеже да знам кои са българи, кои са така. Виждате, аз тук съм направил също нещо. Пратил съм на много от хората, съм пратил първия текст. Сега ще видим какво отговарят те. Да, примерно, това е първият текст. Нали, здравейте, така, тътра. Ето, момичето отговаря да. Тя иска да разбере повече информация. Окей, значи след като иска, ние подаваме тази информация. Така, втория текст. Примерно, втория текст е моя втория текст е, значи този е на руски, аз мисля, че го зачетах другия на български. Значи на български, окей, минете по този линк, нали, линка. Под първото видео ще има надпис "Научи повече", натиснете го за второто видео, там ще разберете по-подробно. Значи тези, които говорят
рускоговорящите, които ще работят с руснаци, с рускоговорящите. Значи те могат да си формулират текста на руски и съответно ние даваме за рускоговорящите си даваме един друг линк за презентация на един друг сайт. С този сайт работят много добре, работят на тук не мога да разбера. Много добре се развиват с този сайт в Украина и въобще в държавите, където говорят руски. Много интересен сайт, даже мога да ви го покажа след малко. Така, тук не можах да разбера точно това момиче, какво ми пише, нещо на румънски, мисля, че. Значи, младежа отговаря: здравейте, за съжаление, на мен ми е интересно вашето предложение, но аз вече имам работа, от която печели $3000 и това му е достатъчно. Окей, след като му е достатъчно, няма да го натискаме. Пишем само така. Да, тук следващия човек, също след първия текст, също се съгласява да получи информация. Съответно му пращаме същото нещо, същия текст с препратка на руската презентация, така наречения тест драйв. Тук не съвсем разбирам, понеже аз се отпращам предложение, тя ми пише приветик. Ще питам и дали се интересува от моето предложение. Ако се интересува, окей, ако не се интересува, моята цел е не да флиртувам или да правя нещо по-различно от това, което правя в момента. Така, тук постоянно също ми пращат покани за приятелство. Приемаме, разбира се. На новите им пращаме новия текст. На новите им пращаме нови текста, който още не сме им го пращали. Така, копваме. Така, така. Поставяме. Това е тук. Тук някакви игрички. Окей, долу-горе принципа ви е ясен. По какъв начин аз минавам през голямо количество от хора. Така, да видим какво отговаря Александър Драганов. Благодаря. Да, след като съм му дал информацията. Така, ето, следващия ми е потвърдил приятелство. Така, съобщение, текста, так. Значи препоръчвам вие да си направите такъв текст, да не е много дълъг. В първия текст задължително трябва да е нещо като предложение, но с въпрос накрая. Т.е. да питате човека дали е съгласен да получи от вас някаква информация. Не е нужно вие да му я натяквате, т.е. да му казвате с какво се занимавате, да му пращате линкове и така нататък. Просто така формулирате го, не е много дълъг текста, както мога да говоря, и накрая пишете, желаете ли да получите повече информация. Човек ако отговаря да, пращате му втория текст. Другото, което е, като си направете си повече профили
ви препоръчвам да имате примерно, може би един основен и другия специално само за работа да работите точно по този начин, да добавите непознати хора. Но и в двата си профила бъдете активни. Активни, т.е. добавяйте постоянно някакви видеа, свързани с бизнеса, добавяйте снимки, бъдете активни, т.е. хората да виждат, че вие се занимавате активно с това. И ще има много случаи, когато хората самите хора ще излизат, ще ви търсят вас, т.е. ще ви питат за бизнеса. Съответно, аз лично навсякъде гледам да се мушкам, т.е. примерно в някакви групи, форуми, където хората си говорят, обсъждат някакви неща. Аз много често влизам там и директно слагам, примерно, нашата презентация или нещо от сорта и това понякога сработва. Хората се свързват с мен и се интересуват от бизнеса, искат да разберат повече. След което аз с удоволствие им помагам да се запознаят с повече информация. С удоволствие им помагам да се запознаят с повече информация и част от тях се включват в бизнеса. Съответно, нашата идея каква е? Да включим колкото се може повече хора в бизнеса си, да развиваме първата линия, защото пряко от това зависи бизнеса ни. Старайте се понеже този човек се занимава с мрежов маркетинг, той ми отговаря, окей, аз съм в мрежов маркетинг и съм много доволен от това, което правя. Също попълвам екипа си, така че може да се разменим информация. Окей, значи ще му дадем информация. Но не забравяйте, че когато работите с такива хора, които се занимават с мрежов маркетинг, те ще ви отправят какви ли не предложения. Тоест, просто когато виждате, че на човека не му интересен на вашия бизнес, а той се опитва да се пробута неговия, съответно по-добре е да приключите разговора, защото просто това не е нужно. Хем не е загуба на време, пък и въобще сега не сте в такова положение, в което да се разсейвате с някакви други бизнеси и други неща. И запомнете едно, за да успеете, трябва да се занимавате само с едно. Ако почнете да се занимавате с няколко мрежови компании, нали, с мрежов маркетинг, които се занимават, съответно, предполага се, че няма да имате никакъв успех, защото за да успеете, трябва в една компания да дадете всичко от себе си. На това поне ме е учил моя спонсор. И аз лично смятам също така. Значи препоръчвам ви в двата профила, т.е. другия профил, с който да речем работния, макар че аз тук работя и с двата ми профила. Значи сложете си снимки, 5-6 снимки, сложете си, примерно снимки с половинката си или снимки, където сте пътувате напред-назад. Фактически хората да виждат, че сте жив човек, личност, а не някакъв бот, който праща спамове и така. И значи сега исках да ви покажа и руския сайт, през който пращаме хората, рускоговорящите, на презентация. Това е разписанието. Този тест драйв, това е въпросната презентация. Тук я провеждат на живо, но който не успява да я гледа на живо, после я гледа в запис. Този сайт много добре е измислен, той е платен. Дай Бог и ние ще имаме, т.е. ние имаме вече български, но дай Бог да го разработим до такава степен, както е разработен този. Тук имате тефтер, примерно. В този тефтер натискате и гледате.
примерно днес са влизали 4 човека. Ако имате на предвид, че днес почти не съм работил. 4 човека. Тук мога да видя, значи, това човека, който е гледал, този също е гледал. Тук натискам и виждам техните данни. Примерно, това е телефона, емейла, не си оказали скайпа, но това не е проблем. След което аз се свързвам с тях по телефона, примерно, или ги добавям в скайпа. И така се свързвам с тях и питам, след като се погледна презентацията. Тук, примерно, някой директно е натиснал и е готов да започне бизнеса. Значи, трябва да им се обадя само, да уточним какво, що и кога. Как да им съдействам при регистрацията с продукта и така. На българския сайт нещата са долу-горе подобни. Вие ги пращате на въпросния тест драйв, на въпросната презентация българска и след това, примерно, ако не ви отговарят, потърсете ги пак. Докато не ви отговорят, интересуват ли се или не се интересуват. И това е в общи линии. И правете това постоянно. Постоянно правете. Правете го това нещо, защото от това зависи бизнеса ви. Просто вие ако седите и нищо не правите, съответно нищо няма да се случва във вашия бизнес. Както казват партньорите, рускоговорящите партньори, работете постоянно и много и вие задължително ще разбогатеете. Това е от мен. Надявам се, че сте разбрали какъв е принципа точно. Значи по този начин, буквално за 2-3 часа на ден, вие ще можете да подадете на много хора информация, след което вие правите всеки ден едно и също. И съответно, да речем след 1-2 дена, тези хора, които сте им подали днеска информацията, след 1-2-3 дена, примерно, те вече ще са готови или да се регистрират, или да купят продукта, или и двете да се регистрират и да купят продукта, т.е. да се регистрират, да се включат директно във вашата първа линия. Доколкото сте разбрали вече, от това колко ви широко развита първата линия, от това изцяло зависи вашия бизнес и трябва да продължавате постоянно да я развивате. Съответно, така доста по-бързо ще стартирате бизнеса. Добре, това беше всичко от мен. Пожелавам ви успех и запомнете, работете постоянно и много.